съратници, вие сте свикнали да ви говоря без да чета, но днес съм написал текст, който ще раздадем на журналистите, на гостите, на всички, които имат интерес. И този текст ще го прочета, колкото и да е необичайно за вас. Скъпи съратници, днес сме тук, за да изберете водач на партия „Атака”. Партията, която създадох преди 8 години с 20 основни принципа и със словото да си върнем България. Партията, която нарекоха „Атака”, в чест на всички български герои, паднали за обединението на Отечеството. Тези героични българи, които знаеха, че атаката е най-добрата защита. Които знаеха, че и най-непревзимаемата крепост пада пред сплотения български дух и воля за национална свобода и национална независимост. Пред българската атака няма непревзимаеми крепости. Да си върнем България. Това написах върху герба на партия „Атака” и какво има предвид. Да си върнем ограбената и колонизирана държава, която беше дадена на концесия и продадена за жълти стотинки на чужди и наши гости. Най-вече на чуждестранни фирми, които нямат нищо общо с нормалното понятие за чужд инвеститор. Фирми като Union Minière, Dundee Precious, Solvay, AES, Гадзели, МТЛ, Шишеджам, Виолента, ЧЕС, ЕВЕН, ЕОН работеха най-доходоносните сектори от българската икономика за без пари. Тези фирми не инвестират, не отварят нови работни места, а само изпомпват печалба, използвайки унизително ефтиния труд у нас. Металургичният комбинат Кремиковци беше продаден за $1. След това препродаден за стотици милиони, близо милиарди. Нефтохим беше продаден за $70 милиона, струваше няколко милиарда. Авиокомпанията Балкан беше продадена за $150 хиляди, а струваше милиарди. Медодобивният комбинат Пирдоп беше продаден за $30 милиона при цена 2 милиарда. А купувачите завариха в комбината готова продукция повече на стойност, отколкото платиха. Следователно той е бил подарен. Златодобивната им промишленост беше дадена на концесия за стотинки, а тази промишленост носеше и може да носи на България приходи от няколко милиарда на година.